какво видя човека веднага след като отворихме куклата? Кажи какво видя ти, коя буква? Буква Р. Може ли да я покажем буквата Р? Ето, тя се вижда ясно. Буквата Р. Кой е с буква Р от твоето си мое си свое? Твоята дъщеря. Твоята дъщеря. Да. Точка по въпрос. Ето. Спокойно. Само не искам да се шашкаш. Момичето. Не гонети, бе. Защо бегай? Може ли да ни говорим глупо, защото това се записва тук? Тя е имала проблеми и психически, и здравословни. Така ли? Да. Така. Ето на момичето. Буквата Р. Ето е. Божидаре, може ли? Опа. Да. Може и Мими да държиш тук. Айде. Така. Край. Кажи какви проблеми си имала ти. Говори спокойно. Нека да говориш спокойно. Да говориш спокойно, бе, човек. Не се чувствах добре. Така. Не можеше да спи. Да, такива с... Обаче клипа тук към това, Божидаре. Дай. Тихо. Прави се. Тихо. Много набито око е майвала на него. Много набито. Отваряме. Така, ако обичаш. Така. Перфектно снима. Ето така. Добре. Ето така. Ние доближавай. Това нещо е доста голямо. Даже колата пусна напред. Лепило ли има? Какво има тук, бе? Мама мия. Косми, еги. Чакайте. Мили приятели, за тази вечер колко водокукли вадим? 3. Та трета. 3, нали? 3, да. Най-лошото е, че човека си вади сам самичък всичко, така ли е? Да. Виждаш ли това бялото? Това е восък. Да. Това ми прилича на... Не ми прилича, то си е жива водокукло. Ето е разпрана отзад на гърба, от главата до гърба, до задника. Вижда ли с хубаво? Много те моля е така. Снимаш и с двата телефона, да. Почваме да вадим от едната водокукла, да видим какво има вътре в нея. Първото нещо, което виждаме... Дъчно човек. Първото нещо, което виждаме е восък. Доста голяма и красива водокукла. Второто нещо, което вадим отвътре, на видеоклип ли снимаш? Така. Тералеж бодли. Така. Друго, кое ще вадим от тук. Пера от кокошка. Четвъртото нещо, което вадим от тук. Извикай това момиче да дойде да държи телефона. Дай на мен. Така. Така бавно. Ето така. Без да трепериш. Другото нещо, което вада, не мога то залепено ли е, какво е, то толкова време е стоял. Дъвка мазно. Червен конец. Сега ако ми кажеш, че е вързан възел. Един възел, два възела, 3 възела, 4 възела, 5 възела, 6 възела, 7 възела. Така. Таралеж, възли, перо, восък. Запалка може ли? Запалка. Давай. Иди на прозорец. Ето. Свеж. Така. Продължаваме да вадим.
Какво е това? Плат от дреха. Ето плат от дреха. Зъби. Това е лисица. Това е лисица. Ето и ухото. Лисица, уста, зъби. Така са хубаво са те нарисували. Какво е това? Какво е това? Това е свеж от гроб. Дай запалката. Запали. Видеоклипа снима ли? Видеоклипа много те моля. Перфектно снима. Не снимаш нищо перфектно. Ето така. Така. Но така. Вижте какво има вътре обаче. Мазно. Гледайте, мили приятели. Лойле, какво е това? Гледайте. Списи като дъвка. Или от умряло животно мазнина. Охо. Крак от животно. Клипа, много те моля, вземи този телефон и снимай. Не, той ще снима на високо. Ела ти снимай, бе, жена. Нищо не става. Един телефон не може да държиш, човече. Ти телефон не може ли да държиш? Не, она ги е страх. Телефон да държиш. Дръжки. Дай на мен. Не барайте нищо, защото омазах ти с всичките. То си е за омазване. 3 водокукли вада в тази къща. Плат. Това какво е бялото? Сапун. От умрял. Гледай какво става. Пясък. Пръст, виж. Пръст. Това какво е? Ногти. Его е. Ногът от животно. Его е. Тази кукла много щедро е напълнена. Пише на нея, пише отпред нещо. Бос. Бос, шеф. Бос на английски значи шеф. Шеф. И шефа да не е шеф. Шефа да не е шеф. Нямам 3 ръце. Наистина нямам. Така. Е така, без да мърдаш. Без да мърдаш. То бие толкова страх, ама то наистина си е... Ето. Това е някаква кърпа ли, какво е нещо. Трито е мазано с нея. И има нещо в нея. Книга. Ще отвори. Охо. Пръст има в тая книга. Муска. Арабски. Муска. В краката на куклата гледайте. Памук от умряли. Къде къпат? Ето го. Още има. Още черни пера има. Сапун. Сапун. Гледай. Сапун. Ето, мили приятели, водокукла. Гледайте тук. Ето, красота. И изящи са. Много красиво. С пясък, виж. Някакво пясък вътре. Това е пръст от гроб. Може ли да броим сега? Кукла 1, 2, муска 3, пръст 4, таралеж 5, сапун 6, ногти 7, плат 8, възли 9, свеж вързане на възли 10, муска 11, лисица с зъби, кожи и уши 12, 13, следващо перо 14, следващо перо 15, крак 16, свеж восък 17, плат. Да ви е честита новата придобивка. Колко водокукли извадихме за тази вечер? 3. Кой ги извади? Аз си ги извадих. Така.